този клип ще видите всички видове приламки, които са ни нужни по време на един ерия риболов и как аз успях да подбера сентенцията в два топ комплекта. Преди да започнем с клипа, ще ви разкажа малко повече за моята страница във Facebook Kurtev Fishing. Там качвам най-различни снимки от риболовните ми излети и новостите в бранша, като се старая да публикувам ежедневно. Също така ще съм ви много благодарен, ако я харесате и ме подкрепите в това, което правя. А сега ви пожелавам приятно гледане! Здравейте, драги колеги, приятели! За тези вас, които не ме познавате, аз съм Колко от моите рибари и в днешния клип се надявам да ви представя едно нещо, което ще ви грабне интереса. Предполагам, знаете, преди няколко месеца реших да сформирам няколко комплекта под формата на риболовни кутии, които да продавам от мое име, т.е. от канала Моите рибари, като доста от вас си взеха и усилено подкрепиха развитието на канала. В момента, понеже вече месеците са студени, зимата е на прага си, както виждате вече падна първия сняг, сформирах кутии, които са подходящи за сезона. В момента ерия риболова, или така наречения риболов на пастърва на затворен водоем, е в разгара си и супер много наши колеги го практикуват, затова реших именно сега да измисля комплекти, които да подпомогнат начинаещите, разбира се, и напредналите в този риболов. Сформирал съм два комплекта, които може да ви представят абсолютно сентенцията, която ще ни е нужна в този вид риболов. Затова, ако имате нужда от примамки, именно тези два комплекта ще решат вашият проблем. Сега да започваме с комплект номер 1. Комплектите са изцяло сформирани от мен и идеята е осъществена благодарение на риболовен магазин Bent Fishing. Затова, ако искате да си закупите, ще подпомогнете супер много на моя канал и, разбира се, неговото развитие. Публикували сме тези комплекти на сайта на риболовен магазин Bent Fishing, като, разбира се, може да си поръчате и на лично съобщение във Facebook през мен или на място в магазина, който се намира в град София на улица Йерусалим номер 8. Тоест имате три метода, изключително лесни и удобни за поръчване на тези комплекти, като отново повторям, ще ви бъда изключително благодарен, ако си закупите, защото така ще помогнете развитието на моето идейно мислене и в случай на реализацията на моя идея. Показвам първо по-евтиния комплект, който е на стойност 30 лева. В момента идеята ми дойде следната. Комплектът да не бъде много скъп, но, разбира се, да има нужните неща, които ще ни бъдат полезни в един ерия риболов. Този комплект съм съобразил най-различни примамки, които, разбира се, ще ни свършат работа в най-различни метеорологични условия. Подбрал съм двете най-успешни примамки в този вид риболов, а именно силиконите и клатушките, като съм се съобразил да има от най-различни цветове, защото в по-тъмно време, а именно облачно такова, рибите предпочитат по-тъмни цветове примамки, а в по-светло по-ярки. Също и с силиконите. Затова в момента ви показвам моята селекция, която съм избрал да направя в този комплект. Ето какво представлява той. Всеки комплект ще пристига в такава торбичка, като неговото съдържание е следното. Отваряме комплекта и започваме с неговото разопаковане. В самия комплект има 3 броя клатушки, един пакет силикони комбо с 3 различни цвята вътре и един брой стикер Моите рибари. Клатушките са на марката Smith и Sakura, силиконите са на марката Swimmy, като това са едни от най-успешните марки на нашия пазар, именно за този вид риболов. Сега започвам с клатушките, като ще започна с най-ярката такава. В момента ви представям първата клатушка в нашия комплект, а именно Sakura Skunfat. Както виждате, тя е електриково жълто, като отдолу дупенцето е оранжево и цялата клатушка е с брокат по нея. Много добра клатушка, вършила ми е работа, имам риби на нея, като в слънчево време тя е една от моите любими, т.е. фаворит в ерия риболова при слънчево време. Рибите искат по-ярки цветове, клатушката е с по-пасивно движение, така че при слънчево време и пасивни риби, именно това е клатушката. 2,4 грама на 3 см, като куката е приспособена именно за този вид рибов, куката е без контра, но изключително успешно боде рибите. Втората клатушка, която нито е много ярка, нито е и тъмна, е Smith Essential. Това е втората в нашия комплект, като нейния грамаж е 1,9 грама. Самата клатушка отново е приспособена с кука без контра,
която е изключително остра и е с такава форма, която да може да реализира всеки удар на рибите. Съответно, тази клатушка от двете страни розова, като това е един от любимите цветове на американките. Изключително успешна клатушка, като нейната игра е една степен по-активна от предишната клатушка. Тоест за по-активни риби, именно това е клатушката, която мисля да използвате и ще ви даде успех. Продължаваме към третата клатушка в нашия комплект. Сега ви показвам и третата клатушка, която ми е вършил работа и в по-тъмно време. Този път това е фаворита на Смит, а именно Смит Пюр, като съм подбрал цвят, който да бъде различен от другите два. Размера на клатушката е 2 грама, като самата тя е изключително успешна в най-различни метеорологични условия. Реализирал съм риби както в мътна вода, така и в бистра, като разбира се на тази клатушка имам и няколко клена. Точно за това съм избрал тази клатушка, защото е универсална и върши работа не само за американки. Показвам още веднъж клатушките, които ще има в комплекта. Те са 3 на брой, страхотни цветове, подходящи за ерия риболова, като съм се съобразил за най-различни метеорологични условия да може да подходите с различните цветове. Сега продължаваме към силиконовите примамки, които са нещо уникално и мисля, че ще ви станат много интересни. Набираме клатушките в пликчето отново, като вадим силиконите. Този път съм се спрял на ларвата на Swimmy 4 см, като в един пакет разполагате с 8 силикона, но в магазина се продават всеки цвят по-отделно, като тук съм направил различно комбо от цветове в едно пакетче, за да може да подходите с един пакет в различни ситуации. Тоест, подготвил съм ви 3 цвята в 8 броя силикона, като съм подготвил по 2 броя от единия цвят и по 3 от другите 2 цвята. Цветовете са следните. Както виждате, съм избрал бял, електриково зелен и естествено зелен, като самите силикони са с вкус на скарида. Изключително успешен вкус, който примамва дори и най-пасивните риби. Те биват монтирани на чебурашка с офсетна кука, съответно могат да бъдат монтирани на волфрамово отежнение с тримърска кука и най-различни монтажи. Използвал съм ги също така и без отежнение, ако са тотално пасивни рибите. Това самия силикон има широки възможности, като съм подбрал именно тези, защото американките полудяват по тях. Вкус на скарида, 3 различни цвята, 8 броя силикона. Едно уникално комбо, което ще свърши работа на всеки един от вас. Прибираме силиконите обратно в кутия. Сега ще ви покажа и стикера, който ще получи всеки един от вас при закупуването на такава кутия. Стикер Моите рибари. Разбира се, може да си го залепите на силиконов кейс за телефон, може да си го залепите на кутия или на нещо друго, като термос, стъкло на кола. Зависи вече вие как искате да употребите самия стикер. Изключително здраво лепило, като гарантирам, че този стикер ще издържи изключително дълго време на мястото, където го залепите. Връщам стикера обратно и вече приготвям този пакет за един от вас. Цената на пакета е 30 лева, като ако закупите продуктите по-отделно, ще ви излезе някъде около 34-5 лева. Тоест при закупването на един такъв комплект, първо, че подпомагате изключително много на канала и неговото развитие и разбира се, спестявате 5 лева от първоначалната му цена. Тоест за 30 лева се набавяте с един добър набор от клатушки и силиконови примамки. А сега продължаваме към втория сет, който има огромни изненади. Като сега ще ви покажа този за 100 лева, като реалната му цена е около 110. Започваме с неговото представяне. Изключително съм развълнуван, защото това е едно уникално нещо, което бих препоръчал на всеки един от вас. Започваме с кутията, която съм подбрал за самият комплект. Това е именно коланът на Мейхо, брандиран от Сакура, който се слага около кръста. Като разбира се, това е твърдата част. Показвам коланът, който съм длъжен да представя. Ето го и него, няма да го отварям, но предполагам всички знаете как работи той. Той е с затягащ механизъм и вече вие ще си го регулирате според големината на вашата талия. Показвам първо с какво разполага самата кутия и вече какво съдържа тя отвътре. Тук отстрани е място, където може да приберете своят кохер. Именно с това штракване той застава неподвижно, няма опасност от изпадане. Изключително удобно място именно за нашите кохери. Сега показвам кутията, изглежда ето по този начин, като нейното отваряне е именно ето от тези два бутона. Тя разполага с две основни отделения от долната страна, като самите капачета отгоре разполагат и с по-малки отделеница, в които може да се наредят карабинки, отежнения, куки и различни аксесуари.
в основните отделения успешно могат да се наредят най-различни клатушки, разбира се, воблери и съответно има и отделения, където може да се поберат пакети с силикони. Сега започваме с отварянето на самата кутия. Както виждате, съм успял да нареда всичко вътре и тя изглежда по ето този начин. Сега ще ви покажа всяко едно нещо, което има вътре. Започваме с два пакета силикони. Разбира се, кутията е предвидена за ерия рибов, но самите примамки са универсални и могат да се използват в различни ситуации. Сега, както ви казах, показвам силиконите, които съм подбрал за самият сет, а това са именно отново ларвите на Swimmy, но този път един пакет е в размер 4 см, другия пакет е в размер 5 см. Това са двата цвята, на които съм се спрял, като това са ларвите на 5 см. Те наподобяват ларва на ручейник, изключително успешна примамка, ловил съм успешно балканки и американки именно с този силикон, като отново показвам тази в 4 см, изключително добре уребрена, накрая има опашеца, която играе изключително активно и привлича ударите на самите риби. Двата пакета силикони са с вкус отново на скарида, много успешен вкус, който ми е дал не веднъж добри резултати при риболова на пастърва. И да не бъдат закупени в комплекта, горещо препоръчвам, защото са страхотни за риболов на пастърва, костур и клен. Сега представям следващото нещо към нашия комплект. А това е именно Foxy Minnow Area. Воблер, който е изключително успешен при американките. Вече сме имали добри успехи, както при американските пастърви, така и при балканските. Избрал един неутрален цвят, който е за малко по-мрачно време, също така става и за река. Това е воблера, както виждате, той в предната си част е черен, като съвсем малко накрая е отцветен в оранжево, като воблерът е размер 4 см на 2,4 грама. Снабден с изключително здрави единични куки, които са с изключително интересна форма, която позволява на всеки един удар да бъде реализирана риба. Куките са без контра, затова воблер е изключително подходящи за състезания, където изискват единични куки без контри. Продължаваме с следващото нещо от нашия комплект. Показахме силиконите и воблера в нашия комплект. Време е да представим и клатушките. Понеже вече започнахме на тематика сакура от воблера, сега ще ви представя клатушките, които ще намерите в комплекта, именно от сакура. Както виждате, съм приготвил две клатушки на сакура, като едната отново е от ярко-жълтия цвят с оранжево дупенце, като разбира се по нея има брокат, а другата е за малко по-тъмно време, като предната и част е черна на ярко-жълти точки, а отзад отново е ярко-жълта. Изключително успешни клатушки, като този път тук съм подбрал размер 3,5 см на 3,2 грама, а тук размерът е 3 см на 2,4 грама. Много добра изработка, като отново повторям, куките са изключително качество. Много хубави клатушки, но сега представяме с клатушките на Скура и отиваме към клатушките на Смит, които съм подбрал в нашия комплект. Сега показвам клатушките на Смит в нашия комплект, а те отново са две на брой. Като тук вече представих розовия цвят на Смит Essential 1,9 грама, а тук малко по-различен от предишният на марката Смит, модел Pure в размер 2 грама. Клатушки, които са за различни ситуации и разбира се могат да бъдат използвани и при различни риби, защото те са с малък размер и се харесват както от кленове, така и от костури. Клатушките са 4 на брой, като съм ги подбрал да вършат работа в различни ситуации, като разбира се ето ярките, ето тъмните цветове и съм сигурен, че ще бъдат успешни в този рибов, който е предвиден да бъде използван комплекта. Сега продължаваме с нещо, което е изключително полезно и съм решил да добавя в кутията, а именно малко аксесуари за примамките, които съм подбрал. Понеже сме приготвили пакети с силикони, както показах, няма как да минем и без техните монтажи, за да не ви втежняваме пазаруването, а именно като си поръчате кутията да сте готови за рибов, съм подбрал монтажи за самите силикони. Сега показвам универсалните офсетни куки, които са на марката Canel. Самия комплект разполага с 10 броя офсетни куки. Разбира се, те са предвидени за силиконите, като могат да бъдат използвани и при други силикони. Понеже сме избрали куки, няма как да минем и без утежнения, съм приготвил един пакет утежнения волфрамови на марката Intech, като това са мини чебурашки, направени от волфрам, като тяхната тежест е 1,5 грама. Изключително добра комбинация с офсетните куки на Canel. Следното нещо, което ще представим в нашия комплект, са именно карабинките от марката Intech.
те са 10 на брой, като техният размер е 3-0. Карабинки, които са изключително удобни в този вид риболов, не нарушават играта на примамката и са незабележими във водата. Аз използвам именно такива карабинки, като съм подбрал такива за комплекта, за да мога да ви улесня максимално много при закупуването му да разполагате с всичко, което ви е нужно. Сега ви представям и стикерите, които ще намерите вътре, а те са 2 на брой, като това е стикера на моите рибари, това е стикера на Сакура и разбира се може да ги използвате по каквито начини искате. Включително качествени и приятни за окото стикери. Нека да направим равносметка какво ще намерите в комплекта на цена от 100 лева. При покупката на този комплект закупувате изключително качествена кутия, брандирана от Сакура на марката Meiho, като тя разполага с 2 главни и 2 второстепенни отделения, в които разбира се може да си прибирате карабинки, вирбели и куки. Второто нещо в комплекта са 2 пакета силикони, които разбира се са съобразени с вида риболов, който ще практикувате. Като разбира се ще получите и воблер на марката Sakura тип Area, 4 броя клатушки, 2 стикера, пакет карабинки, волфрамови утежнения и офсетни куки. Изключително хубав комплект, като реалната цена на отделните продукти е около 110 лева, а цената на комплекта е 100 лева. Т.е. вие ще спестите 10 лева и ще помогнете изключително много развитието и реализацията на тази моя идея. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Това бяха двата комплекта, които успях да реализирам с помощта на риболовен магазин Bent Fishing. Като разбира се, при покупката на всеки един комплект помагате изключително много на мен, реализацията на идеята и разбира се, развитието на канала. Цените на комплектите са 30 лева и 100 лева. Като и двата комплекта препоръчвам на всеки един от вас, независимо дали сте начинаещ или напреднал, защото това са едни топ продукти, които са задължителни в кутията на всеки един от вас. Оставям линкове долу в описанието, може да ги намерите на сайта на риболовен магазин Bent Fishing, може да ми поръчате също така във Facebook на лично съобщение на моята страница Куртев Fishing или на личният ми профил Константин Куртев. Като разбира се, може да ги намерите и на място в риболовен магазин Bent Fishing. Оставете по един лайк, ако ви е харесало това видео и разбира се моята идея. Абонирайте се за канала и натиснете камбанката, ако сте нови и попадате за първи път на моя канал. И разбира се, ще се видим в следващото видео. До скоро!